Здравейте! Както виждате, аз не съм Бойко Борисов. Аз не съм Цветан Цветанов. Но ние определено сме водещите на акция Октопод. Иванчо и Герганка. Вижте какво ви попитахме днес. Може едно въпрос да ви зададем. Колко пари ще ви трябва, за да си изкарате добре лятото? 1500 лева. На българско Черноморие или някъде друга? На българското. На българско. Добре, благодаря. Здравейте! Може? Може. 10 000 лева. 10 000 лева. На българско Черноморие или? На българското. На българското. Добре, мерси. Колко пари смятате, че са ви необходими, за да си прекарате лятната почивка добре? Абе, не трябва много. Колко? Не много. Не, аз много. И 500 ще ни свърши трябва. А къде предпочитате да отидете на море? Тук? Море, разбира се. Ама тук или в чужбина? Тук на палатки, Да. Иракли и Разбалация. Това е. Много хубаво. А заедно ли ще ходите на море? Да, естествено. Всичко. Добре, радвам се. Всичко хубаво. Около 200 лева. 200 лева? Къде? Тук някъде? Да, бе, на палатки. Какво друго ми трябва? А ти на палатки ходиш. Къде? Мина Тюляново предимно. Тюля? Бряг се намира. Знам към 1000 лева. Около 1000 лева. Българско Черноморие ли предпочитате или? Това е много... Да знам, много относително. Зависи как обичаш да си прекарваш. Един месец, примерно на българското Черноморие. Можеш и с 1000, можеш и с 500 хиляди. Зависи какво обичаш да правиш. Какво обичате да правите вие? Като всеки нормален човек. Нормални неща. Не обичам да се возя на самолет, примерно. Добре, а българско Черноморие ли предпочитате или навънка да ходите на почивка лятото? Ами навънка, защото българското Черноморие е много пренаселено. Много пренаселено. Дразнат ви туристите или просто цените не отговарят на нашите стандарти? И цените не отговарят на стандартите. Навънка е доста по... Може би като цени са може би аналогични. Тук предлагането е съвсем различно от това, което предлагат навън. Много сложен въпрос. Зависи за колко дни, зависи къде. Добре, за колко дни и къде? Тук или чужбина? Бих предпочел да е тук, защото нашето Черноморие не е за пренебрегване, само ще подобриме качеството на обслужване. И 10 дни, 2000 лева, мисля, че са идеален вариант. Изкарване на приятна почивка. За почивка може би зависи. Ако е в рамките на страната, около 2000 лева ще стигнат. А къде предпочитате? Българското Черноморие или навън? Ами все още предпочитам навън. Навън. Добре, благодаря ви. Не се случи да стане по-чисто и по-хубаво за българите в България. Около 1000 лева. Около 1000 лева. Къде е тук или някъде в чужбина? И тук става. И тук На морето. 1000. Тук или навънка? Не, в България. В България по-ти харесва? Да. Що? Защото съм българин. Аз съм обиколил, кажи че тази планета от България по-хубаво няма. Няма по-хубаво в България. Добре, за България тогава? 1000 лева. 1000 лева. Дневно. Дневно? Добре. Благодарим. Тук що приключихме нашата анкета, колко пари им трябват на българите за да си прекарат добре на морето. Получихме доста разнообразни отговори. Едни стигаха от 500 от до... 200. Да, от 200, защото казаха, че на палатки До ще 10 000. Някои казаха 10 000, така че мненията варират. И с това приключваме днешната ни анкета. Благодарим. Да, благодарим и всичко добро на нашите зрители.